Ти кога свърши книгата? Тя е много топла, нали? Смисъл, да. Там пише декември 2007. Край на декември, да. И веднага на хартия. И веднага на хартия. Беше много важно за мен да да пипна като книга. Да. Записките на тези тетрадки от 99 цента ли ги прави? Да, абсолютно. Има ли ги снички тези снимки? Има много снимки, да. Но нали, не съм я мислил като роман в снимки. По-скоро снимките са ме провокирали към думи. Добре, аз исках да питам 18% по наистина има ли в това и колко е процента истина, защото е супер реалистичен, естествено, екшен. Ами мога да ти кажа, но след това трябва да... Не същаш. Смела се, той го пива. Има ли все пак наистина... Да, много. Голяма част. А защо оставиш себе си там? Кой ти каза, че съм оставил себе си? Имената са същите. Да, имената са същите, но... Нали сме се разбрали, че лирическия герой е различен от автора. Да. Оставил съм... Просто не може да се представя, че главният герой се казва по друг начин. И съм го оставил... Нямам представа. Може би е работило на чисто така ниско емоционално ниво. Чисто емоционално ниво. Просто за да се запази тази автентичност. Да ме доближи 100% максимално до горещината на момента, до неистовостта на това, което се случва точно тук и сега.